И за съединението на всички, на Господа да се помолим, Господи помилуй го, с вяра благословени и страх Божи, на Господа да се прославя български народ и за Христово войство, на Господа да се помолим, Господи помилуй го. За изобилие на земни плодове, за мирни времена, на Господу да се помолим.